декларация от участниците в митинга в град Раднево на синдикалните организации на КНСБ ТЕЦ Марица Изток 2 и КНСБ Мини Марица Изток. Уважаеми дами и господа, ние участниците в митинга на миньори и енергетици в град Раднево заявяваме: състоянието на основните държавни енергийни дружества у нас трайно се влошава, което предизвиква нашето безпокойство. Настояваме за ясни и видими мерки от отговорните институции с конкретни срокове за реализация. Последните опити за спасяването на комплекс Марица Изток не будят никакво доверие и създават несигурност за семействата, за децата ни и на всички работещи в дружеството. Затова днес искаме в срок до края на февруари, повтарям, до края на февруари, правителството да разработи и внесе за одобрение в Народното събрание конкретна програма за стабилизация на дългосрочно функциониране на комплекс Марица Изток с ясно заложени срокове за реализация минимум 20 години. Второ, нова енергийна стратегия с хоризонт 2030-2050, в която да бъде разписано какъв дял от производството на електроенергия ще осигуряват термичните централи от комплекса, работещи на местни въглища. Като се вземе предвид, че комплексът осигурява над 45% от електроенергията в страната, гарантирайки националната сигурност на страната. Точно така, точно така. Трето, шоковото поскъпване на въглеродните емисии, наложено от новите изисквания на Европейския съюз, задушават българската енергетика и заплашават над 100 000 работни места в комплекса. Затова настояваме за национална позиция по европейските изисквания, касаещи климатичните промени, които да отчитат спецификата на страната, както и финансовите възможности на потребителите и икономиката. Знаем, че сме най-бедната държава в Европейския съюз. Не можем да плащаме скъп ток. Ние, участниците в днешния митинг, категорично заявяваме, че няма да допуснем закриването на работни места в региона и нарушаването на енергийната независимост на страната. Ще предприемем всички синдикални действия за защита на интересите на работещите в комплекса. От тук, докато имаме сигурност за нашите работни места. Браво! Колеги, искам да попитам. Всички събрали се над 2000 души миньори, енергетици и граждани на Раднево. Приемаме ли декларацията, която изчете Дидо? Да! В знак на съгласие искаме да видим знамената, да сме сигурни на всички. Там не виждате ли хората? Приемаме ли, колеги? Да! Приемаме ли единодушно? Да!